Да, чао. Да. Започваме пип. Да, започваме. Раз. Не, добре. Ти си с мегата. Слушай, така няма да се казват дали да става ли? Приготви си дупата. Виж, тук не си малък. Тук е като на 14, като виж. Готови се. Да бе, ти си с насто. Ти с твоя меч. Да бе, аз почти умрях, като се буснах с тебе. Да бе, ти не си честен. Ами като мъж. Мъж срещу жена. Да, Не, лай така. Я искам да видя колко демидж ти пара. Колко? Нищо не ми кажеш. Аз нищо сега. Аз ти приятели. Всъщност. What? Какво е това? Виж, ела, тук има нещо. Виж. Тук има нещо. Ти си на 200. What the fuck? Мъгъл. Какво? Виж, тук на първия левел, после има нещо друго. Ела. What the fuck? What? This is Penger. Аз съм на лета. Всъщност аз съм на теб. Аз лета на високо. Оставам, бич. Виждаш ли онова? На първия левел. Да. Снимаш ли? Не. Аз снимам. Забравих, че снимам. Хора, видяхте ли онова нещо? Кое? Лад, нещо да те остави малко. 6 часа и 14, аз в 7:30 ще се справим. Искаш да умра. Аз умирам! Бам! Не да ме... Умря ли? Аз съм чак. Да дойде ли си голата? Ще поснимам на нещо, което не знам какво е. Чакай. Вкъщи значи след час или час и 2 часа ще пусна за клип, който сега ще бъде пуснат, когато гледате това. Да. Миналия клип, значи. Да, миналия. Ще играя на... Айде на Дитрън. Ева в сервера. Чао.